Ето цената не е оправена. Бях преди близо 2 часа. Колко? 12,99. Ето. Тия двете тарелки бяха тук и после отихме другата била. На голямата, където качих клипчето. Ай, сега ще отидем на касата пак. Отново тук. Преди да затворят. Сега ще му е интересно тази госпожа. Какво ще ми отговори? Като миналата, предишната дойде. Каза, че било от миналата седмица там. Между другото беше същата госпожа. Отдай! Въпреки всичко, пак ги служих на къста. Ето. $9,99 цена, 6,95. Цената на скумрията е 12,99, а не както пише 9. Ето тук е една госпожа, няма да ви снимам такова. Елате, госпожо, елате. Заповядайте. Да, знам, че там не Заповядайте. Не, заповядайте, елате, защото отделих от... първо бях тук, тия двете тарелки, където е тая и още една, вие други нямате. Така, тук на касата, аз какво казах? Не знам вие дали знаете. Казах така, не може цената там да пише една, а друга. Отидах в голямата била, така, и ми казаха, че това било от миналата седмица. Цена да погледна, така. Заснел съм го и пак го снемам. Колко пише? 12,99. Така, аз взимам пак тарелката, госпожо. Така, отиваме сега на касата да видим там колко ще ми покаже. Заповядайте. 12,99. Ама защо ще ми покаже 12,99 при положение, че пише 9,99 на тарелката и 6. Така, колко пише? 6. Колко пише? 6,95 е тази тарелка, нали? Да. Заповядайте. 9. Добре. Защо така лъжат хората? Не мога да разбера. Ама вие никой не знае. Къде са управители? Има ли управители в тия били? Няма ли? Кой ги слага тия цени? Кой се разправя? Аз не мога да разбера. Добър вечер. Бихте ли ми маркерили, госпожо, тази тарелка? Карта била. Без карта била. 9 лева и 4 стотинки. Така. 9 лева 4 стотинки. Колко пише тук? 6,95, господа? Не. Сега ще ти обясня. Не искам да споря с теб, само ще ти кажа, че производителът си слага една цена, а от магазина слага друга. И оттам, значи... И ако идиш там на етикета, ще видиш, че и други продукти са така. Не е така. Не е така, защото там пише за килограм 12,99 за килограм. Тук за килограм колко пише? 9,99, нали? Че тук на производителя цената е друга. Този етикет е от производителя. Това е производителя, разбираш ли? Ама не Те е нямат така. отношение. Не е така, бе, човек. Ако искаш, обади се на производителя и ги питай. Ама не е така, не мога ти там да пише 12,99, тук пише 9,99 и тако. Не, аз... Не мислиш, че тази жена има нещо общо. Аз знам, че няма нищо общо. Аз знам, че няма нищо общо тази жена. Това се появява тази разлика. Вие Аз знам, че няма. Нали разбирате, Ама... че никой няма без пари да ни го докара до тук? Знам, така, искам така. Там защо пише цена 12,99, тук пише 9,99 и тази тарелка колко струва? 6,95. Така, вие понеже сте служители тук и ти, господине, и тя, и вие такова нормално да защитавате и там и такова. Тя госпожата, аз знам, че тя няма никаква вина, нито пъти. Никой няма така, да. Обаче не може да пише там една цена, тук да пише друга цена, тук пише съвсем друга. 6,95. Къде е 6,95? Къде са 9 лева и 4 стотинки? Може ли да ви задам един въпрос? Да, може. Искате ли да го
купите, защото ще ми изключат. Така Не, няма да го купа, няма да го купа. Да, защото аз от Деви дойдох и ми направи впечатление. Тия двете тарелки бяха там и сега пасат там. В голямата била отидах и там направих клип. Сега правя и тук пак едно клипче, как са върнати и така нататък. Сега, знам, работник си тук. Всеки си води хляба и ти си вадиш хляба. Ясно бе, човек. Ясно. Ама не ти да ме убеждаваш и ти да ме убеждаваш кой производител и това. Ама то е така. Значи има цена, бе, човек. То е с цена. Като там в она била, Можете ли да го купите 12 от часа на работа, производителя? как искаш? она госпожа ще тръгне да ме убеждава, че било промоцията от миналата седмица. Ало. Как мислиш, човек? Не си го Не, ма не бе, аз няма го взема, аз съм преценил. И няма и да го взема, ама не правят хората на откачени, разбираш ма. Си мен има право да откача. Разбирам те. Обаче за това не искам да снимам нито теб, ни госпожата. Лека вечер. Аз се разбирам много добре. Ти нямаш нищо общо. Както и госпожата. Това е. Лека вечер.